Здравейте на всички! В ефира е вашето любимо предаване «Роден край» и вие нашите най-благодарни зрители. Лятото в Одеса е особено поради няколко причини. Една от тях е, защото именно през лятото се организира очакваният и вече много любим конкурс за красота и талант «Мис Българка». С една голяма цел той се провежда, за да обедини много българи от целия Одески район, а също така и от други градове. А също така да подари на българите и техните приятели много приятни изненади, които с голяма радост може да подари една българка. А когато те са 7, представете ли си тази прекрасна картина? И точно сега ние сме в навечерието на 9-я конкурс «Мис Българка». «Мис Българка 2018», който ще се проведе на 26 юни в нощният клуб «Ибица». И точно за това днес е нашето предаване. Ние искаме да ви запознаем с всички участнички и организатори на този прекрасен конкурс, а също така и да ви открием една малка тайна за тези изненади, които вие ще можете да видите вечерта на 26 юни. Запомнете тази дата. Конкурсът започва от 17... Не. Конкурсът започва от 19 часа. И така, хайде сега да ви запозная с моите гости, които очакват срещата с вас днес, а след това и на 26 юни. И така, днес заедно с мен са Арнаутова Олга, Светлана Кара, Хорашавцева Анна, така, Дмитрий Федорович Терзи, вие всички много добре го познавате, той е директор на Всеукраинския център за българската култура. Редом до него е Олга Велчева, една от главните организаторки на този прекрасен конкурс, защото да организираш толкова много девойки, съвсем не е лесно, нали? И Олга, ти ще ни разкажеш за това. И продължаваме по-нататък. Валерия Трапанец, после Анастасия Чиглатонева, днес е с нас, Тодорова Александра и Елизавета Помокчинска. Момичета, здравейте на всички, Дмитрий Федорович и на вас. И тъй като вие сте главният вдъхновител на този конкурс, който за 9-ти път се провежда и вече е бренд, известен бренд в Одеса, нали така, и не само в Одеса, за него знаете в България. Искам да ви попитам първо, вие като директор на центъра, нали, постоянно виждате много красиви девойчета. И тогава, когато трябваше да изберете участничките в този конкурс, имахте една много важна, отговорна задача. И не е лесна, нали така? Защо именно тези момичета станаха участнички в конкурса «Мис Българка 2018»? Да почна от последното вашето изречение. Защо? Най-смели, най-симпатични и много добре настроени са патриотично към българското културно развитие тук в нашия край. Искам да кажа, че вие казахте девети. И да, действително така, защото се провеждат, нали, мис, мистер и много-много други различни неща, защото е свързано с културния процес, който става в нашия център. Но това е произведение, бих казал така, съвместно на Младежкия съюз, на Одесското дружество, естествено на центъра. И аз тук искам да кажа и на вас, благодаря ви, че вие поканите така да покажем нашите участнички в този конкурс, но в същото време едно голямо благодаря на президента на нашата асоциация, на Антон Ачкисе и народния представител, защото той поддържа с различни неща, което, за да можем да го проведем като може по-интересно. Що се отнася до девойките, но този път малко повече в процентно отношение са градски. И в този смисъл те са... И това не е лошо? Не, не казвам за лошо или хубаво, просто става дума, че така се получи, защото редица мероприятия, които ставаха в града и в живота на младеща, не дадаха възможност на някои други да участват, защото екзамени, едно, друго и се получава вече трудно да се отърват от нас, за да участват в това. Все пак подготовка и труд, и голямо бягане, и нерви, и едно, друго, защото нашия, бих казал, отбор, това е 10 души. 10 души команда, която работи за подготовка, за да могат да излезат красиво и да се представят на сцената на един от най-хубавите клубове Ибица в нашия град.
Зато и хореограф има, и аз съм благодарен хореографа, има и режисьор Алена, която я няма днес, Димова. Има... Тоест зад кадъра са още да. Ето, много Волга души, седи тук, близко които до мен, много значи, работят. Които, това се труд сега, всяка вечер се събира, защото хора са заети. И вървят репетиции, вървят и различни въпроси, а пък за мен най-важното е да им помогна във всичко, да излязат на сцената, да се представят, да ги обикнат всичките и те да останат доволни и шоуто да мине и както може по-добре, защото то все пак една, бих казал така, поддръжка на нашето национално движение в рамките на страна Украина, която дава такава възможност. А що се отнася до другото? Ну, трябва да се намират и подаръци, трето и четвърто, и жури, всичко. Това е много-много съставки такива, което прави картината красива, интересна. И аз зато и гледайки на нашите хора, които сега слушат и гледат, и лати, няма да съжалявате, и лати като винаги, аз знае, че ще дойдете, защото винаги на това мероприятие пълно с хора. Първо се представите, второ се отпочини, трето ще имате възможност с тези прекрасни мис с направите снимки и така нататък, много-много други неща. Искам да бъде както може по-красиво, по-добро и да бъдат както може повече техни приятели. Да. Олга, сега към тебе моят въпрос. Казах, че нали не е лесно да работиш с момичета, даже и с българки. Те са скромни, те са кротки, така е. Но все пак жените имат характер, а българката също, нали така? Да, точно така. Разкажи как ги организира, как върват нещата. Останаха няколко дни до конкурса. Готови ли са всички? Еми да, до конкурса остана много малко време. Момичетата са много добри. Ние с тях много добре се разбираме и вярно казахте, че те са наистина скромни, те са компромисни, ние си нямаме помежду си някакви изкарания. Тоест, наистина, освен това, те са много талантливи и творчески личности, това трябва да го отбележа. Към този конкурс, за този конкурс не трябва много реклама, защото това е наистина едно от най-очакваното събитие за българската така. Младеж и не само. Затова мисля, че ще бъде много интересно и със сигурност. Тази година подготвяме нещо много по-интересно, което мисля, че ще хареса на всички дошли на този конкурс. Трябва също да отбележа, че според основното правило на този конкурс всички са българки, наистина така е. Както каза Дмитрий Федорович, повечето от тях са градски, затова те не говорят още български език, обаче те вече учат в неделното училище и правят успехи и като свидетелство вече зрителите ще видят колко добре говорят на самият конкурс, като разказват своите визитки. Добре, чудесно. Добре, тогава да чуем най-после нашите участнички. Сега имате възможност да кажете няколко думи за себе си, откъде сте и защо решихте, че на 26 юни трябва да излезете на сцената и да кажете аз съм българка. Казвам се Олга, съм от село Заря. Дойдях въобще на това кастинг да мина и да покажа, че съм смела, съм луда и млада, искам да мои синките другари да видят, че ега има нам по-изюмен, където дето искам да го покажа на синките и не взял моите другари да ги видят, но и въобще всички Шелец, гости, да, който ще дойде. Да, после продължаваме, Светлана. Казвам се Светлана, родом съм от село Кобей, то прекрасно село. Да. На конкурс не сразу се съгласил, но сет не решил, где-то все-таки нови емоции, какой-то опыт, впечатление. Но все-таки решил да се показа. Да, и имаш амбицията да спечелиш, нали така, както и всички ли? Всички. Конечно. Да. Меня зовут Аня. Я никогда не участвовала в конкурсах, но хотелось побороть страх сцены. Очень сильный страх, и это самая главная причина, почему я здесь. То есть это твой первый конкурс? Да. И ты намерена покорить его сцену, правильно? Да, хотела бы показать себя. Что ж, желаем удачи. Валерия? Здравствуйте, меня зовут Тропанец Валерия, и из Одессы. Решила участвовать в конкурсе, чтобы показать себя, проявить... Чтобы я всегда вот мечтала поучаствовать в таком красивом конкурсе, потому что такие красивые девочки всегда достойны быть на таком конкурсе, чтобы показать, на что я могу, что умею. А хорошо, а вот кто в твоем понимании настоящая болгарка? Настоящая? Какими качествами она должна обладать? Должна
ценить свой болгарский народ и свои болгарские корни, и культуру, да, все традиции чтить и их приветствовать. Анастасия? Асаказом Анастасия, Асамуцелу Кубей. Решил да участвуем в твой конкурс, ну, а с силами обещаем всичку болгарскую, то хоро, музыка, ну, живее с той всичку то. И решил да пробам коци нового и да покажа, ко може, на ко сам вообще способна. Да. Да, Кубей е едно такова голямо... Да. Най-голямо село, което е смесено, нали, там живеят българи и галузи. И от това то е интересно, традициите там са малко по-различни. Да. Ти се переплетава с, с гагаузки, с българска, зато и... Да, но за това пък са много интересни и предполагам, че това ние ще видим в твоята визитка, нали? Възможно. Това ще бъде отразено. Добре, няма да издаваме тайните на сега. Да. Продължаваме да се запознаваме. Александра? Здравствуйте, меня зовут Александра, я из Одессы, но с болгарской культурой я знакомилась в селе Станковато Кировоградской области. Там живет очень много болгар, очень, и я с детства помню, ходила на репетиции такого коллектива, как «Садянка». Там Сидянка, они пели, да. Танцевали, да, и вот они мне передали даже на конкурс костюм свой. Очень красивый, старинный. А, хорошо, каким образом? Ты там жила какое-то время? Ты там родилась? Да, там я родилась в Кировограде, но у меня в этом селе дедушка, бабушка, прабабушка. У меня там очень много родственников. Да, Станковато. Ну, это прекрасно, Дмитрий Федорович. Не видим, что конкурс расширяла свои границы, то есть стало все украинское вечер. Искам да кажа, че следующая година, ако бим живи и здрави, задължително да го направим общо украински и да има представител от Запорожа, защото да. Трябваше да участва една девойка от Николаев, той да има от всички и от Киев, дружества всички. Да, ето да. Имате такава важна да. Задача, нека да стане ще излезем на София. Стига защо там. Не? Международен, да, имаме такива красиви девойчета, имат те какво да покажат. Да, продължаваме, Елизавета. Здравствуйте, меня зовут Елизавета Памукчинская, я из города Одессы, но болгарские корни у меня из села Каторжино, и, в принципе, уже несколько лет я изучаю болгарскую культуру, болгарский язык, традиции, для меня это очень интересно. Собственно, на кастинг я попала очень спонтанно, и это меня заинтересовало, я решила попробовать тоже показать себя, поучаствовать в этом конкурсе и открыть новую страницу своей жизни. Специально за Лизой скажу, что тя също е интересна като тип, като участничка, нали, в този конкурс, защото тя е наполовина българка, наполовина има украинска кръв, бойковска кръв, и това е също много интересно. И ние виждаме, че българи бойки. Да, конкурс обединява различни българи. Българката е една тайна, една неразгадана тайна, нали? Нищо, че тя не се усмивка, не се усмивка винаги, нали? Тя пази тази интрига. Така че, уважаеми телезрители, още веднъж ви повтарям, че на 26-ти трябва да дойдете, за да видите тези момичета. Те ще бъдат в други носи, в други облекла и съвсем с друго настроение. Вие ще видите това. Да, Дмитрий Федорович, какво ще кажете? Аз искам да кажа едно, както казах, трябва да дойдете. Става дума за какво? Практически ние почнем от 7 часа, нали така? Да. И знае, че в 7 часа ще бъде не, нека трудно. Да дойдат в 7, защото, нали знаете, българите? Всички ги каним 7. Канят на 7, а идват в 10. Който дойде много по-късно, ще плаща двойно, тройно за билета. Иначе и няма да има места. По-добре, казано да. От 7 до 8 трябва да бъде, значи, край. От 7 така, до 8. Така, че от 7 вечерта на 26 юни, още веднъж повтарям, уважаеми телезрители, идвайте, за да се насладите на този прекрасен конкурс за красота и талант, който е много важно, Мис Българка 2018. Аз продължавам с моите въпроси, имам още два към всички вас. Всички гости, които са в това студио, аз ги питам нарочно, нали? Какви любими празници имат, какви български традиции знаят, какво са запомнили от техните баби и дядовци, защото да се учат и нашите зрители, каквото не знаят да научат, каквото знаят да кажат, че ние също така правим и в нашето село също, нали, има такъв празник или такава традиция. Така че искам сега да чуя от вас вашите любими празници, традиции, какво такова българско-българско вие най-много обичате? Аз лично най-обичам това 13 януари, когато... Сурва. Да, сурва. Когато правим баница и там има такива... Късметчета. Да, да. Това е моя любим празник също.
И това още от малка спомня, че баба с мама всегда ме учиха както това трябва да бъде. И аз даже не знам от годинки 14 аз мога сама да правя баница, където синките тоже го любят. Затова аз не знам, това мое най-любимия. Хотя у нас в село очень много праздниц и традиций, где-то се передават от поколения на поколение. Затова аз тоже думам, че сам уверена, че на моите деца аз тоже това ще го предам. Днес приготвяш ли баница? Да. Добре, ще дойде на гости, значи. Ну, в нашето село има очень много традиций, но моето любимото то масленица. Заговезни, и така му казваме в нашето село, да? Да. Гид мама, баба пекат блины, гид собираме с синката семья, празднуем, а пак вечерты приз улюлюнка скачали. А, улюлюнка, така ли? Ето, видяхте ли колко интересно, не съм чула тази дума. Да, при нас през огъна скачаме, улюлюнка. Интересно. Добре, Анна? Я с самого рождения живу в Одессе, поэтому как таковых традиций у меня тем интереснее, вот что вы знаете о Болгарии. Ну, больше всего вот я запомнила с детства, врезалась в душу. Я ездила каждое лето к бабушке в село Благоево. Она танцевала болгарское хоро, да. И пела болгарские песни. Это было вот нашей традицией. Каждый вечер мы собирались, и она нам пела и танцевала. И это было вот... Ее сейчас со мной нет, но вот это память. Но осталась бабушкина хоро, которой ты умеешь танцевать, я надеюсь. Прекрасно. А болгарские песни? Не запомнились так, как хоро. Мой любимый праздник – это Рождество. Мы... Каждый год со своей семьей мы ездим в село Заря, и там празднуем этот праздник. Мне он особо нравится тем, что можно пойти поколядовать, петь, и к нам приходят разные детки, поют. Это очень весело. А что вы поете? А колядки. Знаете? Да, нет. Ну, я знала, но сейчас уже все позабывала, потому что мы пели это в детстве. Мне это очень нравилось, и море удовольствия и позитива. Ну, для меня это особый праздник. Има много традиций, но, наверное, мне это если запомнил от детства, то на 1 января где-то ходим на сурваки. И собираем со своей другари, и мы на ки ходим от иныки что-то друга, да поздравим снова эту година, да пожелаем здравия, космет, ну, убав урожай добыть, и... Ну и нас поздравляла, ну, так из много эмоций, и интересно дальше. Аз много обичам, когато се събират българи от различни села. Ето, виждате ли, ни чуваме говора. Да. Всяко едно село говорят на свой диалект, нали всичко се разбира, но все пак има някакви моменти. Както и традициите. Ето, в нашето село Дивитли, например, на 13 януари през нощта ходим на сурва. А ето в това село ходят на 1 януари, нали? Така че, те ще, преминали, колко е интересно. Вича, на 31 декември. Ние ходим на траки. Но то как бы не е силно българска традиция, но тъй като у нас има много народи, да, и у нас как бы... Ага, Дмитрий Федорович, траки, какво е това? Не знаю. Вие не знаете? А какво правите? Колокол. А, това нещо ходим... като кукери, сигурно, да, нали? Да, не знам, се облякла там. С маски. Да, там кузи има, там кукери, да. Това е кукери, да. Единственная традиция, которую мы до сих пор соблюдаем вот в нашей семье, мы собираемся 13 января и едем все на сурваки в это наше село Станковатое. И мы вот, у нас там очень много родственников, и мы ко всем заходим, всех поздравляем с Новым годом, с вот этой палочкой. И вот до сих пор ездим каждый год и всех поздравляем. Вот очень запомнилось это с детства. А ты помнишь вот эти слова, которые нужно? Я учила когда-то очень длинный стих, но сейчас могу вспомнить только такой небольшой. Вспомни что-нибудь. Сырва година, да сижу в здравии, пак да година. Чудесно. Макар че нали лято е за прозореца, но все пак важно е да си спомняме тези хубави неща. А добре, Лиза?
Для меня запомнился только один праздник, это тоже банница. И я могу сказать, что это очень вкусно, очень весело и классно, потому что нереальная атмосфера, все очень забавно, и именно это подкупило меня все время соблюдать такие традиции на банницу. Да, ты помнишь ли тази година ядахте ли банница? Помнишь ли, как космети се падна? Да. Какъв? Или не искаш да го озвучиваш? В тот раз мне попало, по-моему, попалась любви, мне пожелали любви. Большой любви, да. Чудесно. Не, аз просто искам да питам дали тези пожелания стават реалност, нали, в продължение на годината. Пока что в процессе. Очакваме, нали, има още половина година, така че и ти пожелаваме. Ти пожелаваме наистина много любов. Добре, момичета, чудесно, вие сте наистина различни, интересни сте всички. Всички ли умеят да пикат баница? Разбира се, да. Разбира се, да. Чудесно. Ой, и дадим урок. После этого майстер-клас. Да. Дмитрий Федорович, ето ще имате една задача, нали, конечно. Който не умее, трябва да умее българката. Не може да не прави баница. А сега нека всяка една девойка да покани своите гости, вас, уважаеми телезрители, и да ви пожелая нещо много хубаво. Да започнем отново Олга от теб. Желаю вообще на всички в този вечер да получи много хубави усмивки и моменти, която и се запомнят на цяла година, чак до 2 юня. Да, така е, но това зависи от вас, така че вие трябва да се постарайте. Аз лично обещавам, че всички ти ще запомнят моя номер и талант и вообще всичко. Добре, запомнихме вече, така че остана само да видим това чудо. Да. Продължаваме. Обещавам, дето ще бъде весело, дето ще останете с хубаво настроение, дето няма да пожалеете, дето ще дойдете. Будет очень весело, смешно, возможно, от того, что... Друзей своих, кстати, близких, очень. Ну, друзья и так придут, они все знают, и близкие, а близкие тем более. Хочется пожелать, чтобы все получили от этого вечера только удовольствие, отдохнули и с новыми силами там... принялись дальше за работу. Да, това е много важно замечание, защото българките, нали, много работят. Вие казахте, ето, че, нали, тази учи, онази учи, не можете да съберете момичета, нали, те са много, но всички са заети. А това ще бъде, уважаеми телезрители, една възможност да се отпочините, да получите невероятно много енергия позитивна, която ще ни подарят ето тези момичета и после отново ще работим, разбира се. Ами, благоевци, катаржинци, кубейци, зарянци и много други деца, студенти, българи, които са тук, ще съжаляват, че не взеха участие. Да, ще съжалявате, така е. Продължаваме, Валерия. Желаю всем хорошо провести вечер, посмотреть на красивые таланты всех девочек, весело провести этот вечер и хорошо отметить. Дали се притеснявате? Как се готвите към този конкурс? Разбира се, дети, има вълнение, за което то, ну, силно ответственно. На нас лежи ответственность за... Ну, ние представляваме своите региони, своите села и трябва достойно да ги представим. То есть, понятно, са вълнуваме. Мы очень долго готовились и очень напряженно идет подготовка, но мы очень стараемся и танцы очень классные нам ставят хореограф, и мы пытаемся выучить. И конкурс на таланты, я видела, как девочки танцуют, поют, это очень потрясающе. Я хочу пригласить всех, чтобы это увидеть, потому что это действительно будет зрелище потрясающее. Да, аз искам да напомня на нашите телезрители, че това е конкурс не само за красота, но и за талант. Така че тези момичета ще представят не само своята красота, но и талантите, които те владеят и които наистина ще бъдат вау. Лиза? На самом деле все в волнении, потому что уже накануне уже 26 июня, и мы вас еще раз приглашаем, и именно в этот вечер вы узнаете, кто получит эту прекрасную корону. Чудесно! Аз ви пожелавам на всяка една от вас да станете, да получите титлата Мис Българка 2018. Всички сте достойни, но трябва да се постараете и само една, за съжаление, ще стане победителка и ние ще разберем
за това на 26 юни. Успех на всички и до нови срещи! А на вас, уважаеми телезрители, искам още веднъж да ви напомня тази дата. Вече я запомнихте, убедена съм в това. На 26 юни в Ибица от 7 часа вечерта. Идвайте, за да станете свидетели на тържеството на българската култура. Вие трябва да станете, да бъдете в епицентъра на това прекрасно събитие. Така че ще се видим на 26-ти и всичко най-добро, уважаеми телезрители!